го и новия гост в Радио на ръба. Аз и Симон, този път си говорим за друга част от хип-хопа. След това обаче всичко постепенно. Как си? Как съм? Да. Я, малко съм болен, ама не че съм окей. Всичко е точно. Всичко е точно. То това ще мине, бе, болест. Колко е то? Едно сопче си готов. Витаминоза. Как Станислав Трифонов? Как съвпада името само с някои дълги хора? Та, как Станислав Трифонов се превърна в Настера, впоследствие стана Насимо? За прехода от детето към артиста ми говори малко. Давно не се очаква да е много майтапско интервю, смисъл ще е сериозно. Виж сега, то всичко е естествено, не сеш. Да, ама... В смисъл, че ти не си го мислил, как не си си мислил името, нали, преди да ти го дадат. Нали, майка ти, баща ти дадат името, той че се пада там с някой друг. То да, сигурно да. Още милиони такива. Да. Нали, пък също името, пак си дойде от само себе си. Бисти Бойс, Хело Насти, Ало, не знам си ко. И не знам, някакси си го почувствах, че това е името. И почна да тагваш. И си почнах да си тагвам Насти. После пък естествено, нали, пак естествено, без да съм го мислил, аз си преминал в Насово. И то просто от някаква правописна грешка, която направиха в едно полско писание. Така ли стана? Да, просто спорите. Публикуваха някакви мои неща и не съм разчели как съм записал, защото аз подписах с българската. Ага. И то изглежда малко като М. Да. И те са му написали на Сим. И аз гледам и викам, много странното име, как са му объркали. Паче после ми хромата по-яко звучи даже. И си го направих на Сим. И това е. Няма някакво значение. Някакво по-добро. Това е достатъчно интересно. Макар че по-нататък, по-късно разбрах, че всъщност има много дълбоко значение, което е свързано с велите. Така ли? Да, което въобще пък аз тогава грам представа, въобще не бях чувал даже. Ема добре се е получило в крайна сметка. Да. Добре, ами какъв беше като тинейджър? Като малък бях много затворен и въобще комуникациите ми бяха... Аз бях out of space някъде, въобще никой да не ме занимава. Но по едно време, нали, малко се разбунтувах, точно в тинейджерските години. Почнах да карам скейт, почнахме, нали, глупостите. Знаеш, минаваш през доста неща, докато се осъзнаеш. И така, общо взето буйни ми бяха на тинейджерските години. Но гледах винаги да съм фокусиран върху това, което правя. В Търговище ли става всичко това? Търговище, Шумен, Варна, Търново. Някакви взето на изток. Близките тук. Около Търговище. Околията. Да. Добре, а къде? Кога беше първата ти бомба? И кога беше тръпката? Първият арест закъсня ли много? Защото някак. Не закъсня, още беше на първата бомба. Верно? Аматьорска работа още. Еми, вися, ние не знахме много какво правим. И моите хора уж ма пазиха, пък те са си пазили себе си. И са гледали шоу и аз си рисувам. По едно време някой ма тупа по работа. Какво става? Какво правиш? Пък то нищо не се беше виждал от колата тогава. Нещо ми се скара, аз там се притесних малко. Помислих, че ще ма... Нали, а той се оказа, че е полицай. Той е някакъв... Нали, цивилка си беше. Паче в последствие се оказа, че е бил полицай. Паче вика, ай махай се от тук, взема и си поите се махай. И аз симулирах, че се махам, пък после отивахме и си го довършихме. Те не са знали как да действат още. Еми, къде знаеш, ти не си виждал нищо. Коя година е това? 95-та мисля, че беше. Пак в Търговище, нали? В Търговище. На една спирка. Добре, да поставиш началото на нещо ново за нашата страна. Призвание ли е? Случайно си ли въпрос на постоянство и яко бачкане? Като го погледнеш от сега, нали? Аз не съм поставил началото на нищо. А кой го е поставил? Защото преди това, аз доколкото знам, UGS в Пловдив са почнали преди нас. И BM Group. Скил, Косе, Лъки. После в София също са почнали, доколкото знам, пак преди нас, Мед и Сирго. И смисъл, че това са малко едни такива слухове, които, нали, вървят, дет, нали, сме... Мой съм и от първите, обаче не съм. Да, първи. Имам предвид, че ти си най-популярен от това време в днешно време. Да. И си, нали, то малко... България е като забранена дума да кажеш от най-комерциалните, но като цяло си най-разпознаваем, може би си най... Стилът е вече пренесен и в залите, и по платната най-вече, и някакси по-конвертируем ли, как да кажа? Разбираш какъв ме е въпросът? Ами виж сега,
Според мен отговорът е въпрос на яко бачкане цялото нещо. Просто ако, нали, ако това ти е живота, ти си го правиш това нещо. И теб не ти пука много какво се случва. Сега понякога съм по-активен, понякога не съм толкова активен. Явно е въпрос до активност. И до яко бачкане, усилия трябва да положиш. Но то като искат, просто човек трябва да иска да изрази себе си. А ако изразяваш себе си и си намерил дадено нещо за, като изразно средство от добро за тебе, както при мен са графитите. Да. Нали, аз сега вече не съм толкова активен, но преди, нали, бях по... Пак правя някакви неща, но те са вече в различни сфери. Няма значение, пак си ти зад тях. Твоя подпис стои отдолу. Просто аз, нали, държа да се знае, че ние не говорим с графитаджията или, нали, райтера Насимо. Говорим с човека, с артиста даже по-скоро. Така че абсолютно всичко, което правиш, няма брада, е част от тебе. Гъмин нямаш за сега. За сега нямаш. Добре, доколко и от кога си свързан с хип-хопа и какво е за тебе? В смисъл, ясно, че го има в живота. Виса, още от едно време, просто в круто, което бяхме, нали, нашата банда, LBC, тогава си бяхме, слушахме си хип-хоп и хардкор. И то си беше естествено, ти просто как, нали, как да правиш графити, как да си ентусиазиран, ако не слушаш и не общуваш с подобни хора, нали. Да, а част от културата. В хип-хопа, нали, са Пейза, графити, KRS-One и там още, нали, куп артисти. И ти се надъхваш, нали, от тези неща. От клиповете после, най-вече. Да, после пък в Търново се запознах с Ендо и с още едни други момчета и направихме пък там друг NTN. Където, нали, аз си бях, нали, в, директно в сърцевината на хип-хоп. Те си правят хип-хоп, аз съм около тях, нали, драскам си. Така че това ми е връзката с хип-хопа, иначе повече аз, повече, както ти казах и преди това, хардкорно вече. Да, това ми беше другия въпрос от брането на касетките там в 90-те години. Кои касетки ти бяха любими? Без значение какъв е стила. Shelter, 108, Comax. Source of Mischief, от Шумен си го намерих. Source of Mischief. Нищо не знаех за тях, смятам, нищо не знаех. Просто ме е скепил обложката и тага. Да, те са големи лица. Да, и викам, какво е това нещо, много яко, много яко. Взех го и въртнах го няколко пъти, просто толкова много на скепи. Давам го на всичките, други всички се тък, така се запалихме. После аероглипвих се занско. Това са ми любимите били. А в момента какво има в плеера ти? В момента пробвам в плеер. Ами има Шрикало, че не знам дали го знаеш. Не, няма значение дали го знам. Ти кажи пък. Бифскейтър, който прави хип-хоп, но е смесено с йога. И е много, много интересно. Интересно, трябва да ми го пратиш. Да, също още си въртя и Cro-Max и Shelter. Те са ми, те са ми винаги. Просто. Ева. Да, ева. Най-вече заради текстовете и заради посланието, което носят. Което, нали, аз съм опитал, нали, да вкарвам някакво послание, нали, по твоя си начин. По моя си начин. Естествен. Добре, а от родната сцена следиш ли, има ли нещо, което ти хваща ухото? Сега и някога хващал ли те? Ами да ти кажа честно, Герата много ми хвана ухото и ухото най-вече. Като чух, защото аз не знаех, че може да има някой, нали, в хип-хоп сцената, който да го интересуват, нали, малко по-различни неща. Защото като го чух и веднага ми направих впечатление, че това е нещо различно. И намерих още няколко негови трака и много ме изкеф и му писах, аз не го познавах, не бях чувал дори въобще нищо за него. Случайно, нали, ми съм мярна някакво. После ще говорим как се развива вашето приятелство с него. Да. Добре, в края на първа част, какво те питам друго? Имаш ли приятели сред рапърите? Като изключим Герата вече, нали? Има, обаче по принцип се движа в малко по-различни среди. Но общо взето, нали, от рапърите в момента той ми е, нали, приятел, с който се виждам по-често и имаме общи интереси. Но с другите в момента, нали, нали, приятели сме, обаче, нали, не е такова. Чак всеки ден да се вижда. Да, чак всеки ден. Добре, слушаме малко музика и пак си говорим с тебе.